Сега, уважаеми зрители, продължаваме с следваща тема в студиото. При мен вече е Бойко Хаджийски от Граждански инициативен комитет срещу сметището в Самоков. Както по-рано обявих, ще си говорим именно за изграждането на въпросното сметище, нещо срещу което местните хора се борят близо 5 години вече. Добро утро, господин Хаджийски. Нека да започнем с това. Казахте ми преди да започнем предаването, че още от 2010 година е проблема с сметището. Какви бяха първите действия на гражданите на местно ниво? Добро утро на вас и на всички зрители на телевизия Алфа. Първо исках да благодаря от името на всички, които се борим срещу този проект, на вашата телевизия, която единствена винаги се отзовава на нашите молби за съдействие и за внимание. Наистина този проект започна да се реализира преди 5 години и ние от тогава непрекъснато се стремим да го спрем. Първите действия, които предприехме още през 2010 година, бяха да предизвикаме вниманието на медиите и да организираме няколко протеста в рамките на град Самоков. За съжаление и до този момент не се ползваме с необходимото внимание от страна на общината и на централната власт и даже малко преди Нова година проектът започна да се реализира. А всъщност кога се взе решението за реализация на проекта? Кога във времето? Решението беше отлагано няколко пъти. Всъщност първоначално идеята беше да започне да се реализира през 2011 година. Благодарение на нашите усилия, успяхме да отложим реализацията на проекта приблизително с 4 години и в крайна сметка в края на 2014 година беше взето окончателно решение строежа да започне, за да бъдат усвоени средства по европейските програми околна среда и за да не бъдат, както се изрази кмета и министърката на околната среда, да не бъдат изгубени, защото това са средства от предишния програмен период, които трябваше да бъдат усвоени до 2013 година. И това е главната цел за реализацията, да бъдат усвоени тези средства. Какви са причините да бъде избрано точно това място за депо за отпадъци? Как можем да ги обосновем? Причините и за нас до този момент са неясни, защото преди да бъде избрана тази площадка, имаше всъщност вече одобрена друга такава, която се намира много по-далече от град Самоков, на много по-удобно според нас място. Тя беше избрана през 2009 година, но внезапно през 2010 година, като от нищото, се появи тази площадка, която в момента е предпочитана и избрана за реализация на депото. И за нас остават неизвестни причините, тъй като това е абсолютно неподходяща площадка и не виждаме нито едно основание, което да може да подкрепи такова едно предложение. Защо според вас е неподходящо мястото? Мястото е неподходящо поради много причини. Първо, то се намира между град Самоков и село Драгошиново на по около 1 километър от двете населени места. Намира се на един хълм над града, доста над града, всъщност по-високо от града. Намира се на само километър и половина от река Искър, която е пропусната в доклада по оценка на въздействието върху околната среда. Там е записано, че най-близката река е река Палакария, която се намира на около 15 км от мястото. Другите неверни данни са за въздушните течения, които вместо да бъдат записани така, както наистина се получава движението на въздушните маси да бъде от една в друга посока, то всъщност е обърнато там. Пропуснат е факта, че това е силно сеизмична зона, в която всяка година стават поне 5-6 земетресения от около 3-та степен и така нататък. Много са нещата.
А всъщност как се изготвя една такава оценка на въздействието на околната среда и на място идвали ли са експерти? Една такава оценка се изготвя по поръчка на така наречените сдружения, на регионални сдружения за управление на отпадъците и се изготвя от частни фирми, които биват наемани и в които би трябвало да работят експерти по почвите, въздуха, водите и така нататък. В нашия случай ние установихме в хода на съдебното дело, което бяхме завели, че експертите не са посещавали на място площадката. Това те сами го признаха. На базата на какви данни тогава се изготвя, след като те не са отишли на място да видят от някъде просто хванати? Ако човек прочете доклада за оценка на въздействието върху околната среда, ще установи, че повечето от данните всъщност се съдържат в учебници по география за средния и за висшите учебни заведения. И те са изпълнени с някакви общи разсъждения, без конкретно да има правени изследвания за въздействието точно върху тази площадка. Докладът е изготвен въз основа на обща информация, която може да се добие от всякъде. Вие съответно сте подали жалби, инициативният комитет е подал жалба срещу това. Каква е развръзката, нека да кажем, за нашите зрители? Развръзката, за съжаление, беше негативна. През 2014 година Върховният административен съд окончателно отхвърли нашата жалба срещу доклада за оценка на въздействието върху околната среда. С мотива, че тя е изготвена от експерти и те се доверяват на експертите. Сега обаче сегашният министър на околната среда и водите е Ивелина Василева, която се срещна с граждани на Самоков. Също не взима предвид опасенията ви, казва, че има експертно становище и това според нея е достатъчно. Също така решението на съда тя взима предвид и тъй като вече е започнало да се строи въпросното сметище, имате ли надежда, че може да се спре строежа, ако да, как? Да, проведена беше среща с министър Василева преди около 10 дни. Тя отново потвърди, че вярва на експертите, че щом експертите са дали такова становище, че тази площадка е най-подходяща, тя не може да се противопостави на тяхното становище, защото тя самата не е експерт. Съдът е потвърдил този доклад и така нататък. Неща, които ние и до сега сме чували. Но на самата среща аз попитах министър Василева дали тя е прочела доклада за оценка на въздействието върху околната среда. Попитах и кмета, никой от тях не ми отговори. Попитах ги колко страници са прочели, пак никой не ми отговори. И за мен е много странно да се взема едно такова много важно решение, без самите хора, които взимат решението, да знаят точно какво правят. Този проблем е голям не само за Самоков и съседното село. Той е много по-голям за град София, защото, както казах, в доклада липсва река Искър и не е оценено въздействието на проекта върху река Искър и върху водата на софиянци. Какви мерки ние бихме предприели от тук нататък? В момента сме започнали подписка от около една седмица за предизвикване на местен референдум за промяна на мястото на депото. Подписката започна, върви за сега добре и ако успеем да проведем референдум и референдума бъде успешен за нас, строежа на депото трябва да спре. Да, вие казвате, ако проведем референдум, в момента обаче законът така е поставен за референдумите, че не се взима особено под внимание гражданското мнение. Т.е. то може да бъде взето под внимание, но може и да не бъде взето. Така че до каква степен един такъв референдум без промени в самия закон ви гарантира, че наистина може да бъде спряно сметището и доколко пък е опция и един по-мащабен граждански протест? В крайна сметка, може би наистина ще ни остане само тази опция за граждански протест. Права сте, че закона в момента доста рестриктивно
регулира провеждането на такива местни референдуми. Доста е трудно да се организира, доста е трудно да бъде успешно проведен заради множество изисквания, които трябва да бъдат спазени за процент участие. Но аз съм убеден, че ако успеем да предизвикаме провеждането му, ако успеем да постигнем този резултат, който искаме, местната власт няма как да не се съобрази с него. Аз съм сигурен в това. Тук е момента и да ви попитам, тъй като за една такава инициатива трябва естествено да има и медийно отразяване, за да може да достига до повече хора. На този етап, след като 5 години се борите срещу това сметище, до каква степен медиите пък ви съдействат, за да се разпространява информацията и да срещате по-голяма подкрепа? Защото това е една много добра кауза. Все пак има заплаха от екокатастрофа в случая. За съжаление, е много трудно да стигнем до медиите, до вниманието на медиите. Започнах с това, че благодаря на телевизия Алфа, защото реално всеки път, когато сме поискали вашето внимание и съдействие, вие сте ни го оказвали. Успявали сме да стигнем и до другите телевизии, но за кратко темата не е била централна, не е била толкова дълго обсъждана. Така че, за съжаление, много малко, достигнала е до много малко хора и много малко хора в София знаят за това. Защото, както казах, това касае не само жителите на Самоков, но в много голяма степен и жителите на София. И благодаря ви за тази трибуна, че давате възможност да стигнем и до гражданите на София, да ги запознаем с този проблем. Тук е момента да ви попитам и за нещо друго. Взаимодействате ли си с други граждански организации, защото има и други места в страната, където пак така неправомерно, на много неподходящи места се строят депа за отпадъци и на други места има гражданско недоволство. Може би да се търси по-голямо обединение? Да. Осъществявали сме контакти и с другите граждански инициативни комитети, и за село Баня, и за Джерман. За съжаление, не сме предприемали общи инициативи за сега. Това е една наша национална слабост, че трудно се обединяваме, дори когато има нещо много важно и което засяга всички. Търсим контакт с всички такива граждански инициативни комитети и бихме действали заедно с тях. И наистина бихме направили нещо, което да обърне вниманието на обществото към нас. Да, може би малко са подценявани екологичните проблеми в обществото ни. За това да кажем, кой е най-негативният сценарий, който може да се случи след като бъде построено сметището. Един поглед в бъдещето, именно как ще се отрази на околната среда, как ще се отрази на живота и на здравето на хората. Най-негативният сценарий, който между другото е отразен и в доклада с 2-3 изречения, е, че може да се стигне до екологична катастрофа с непредвидими последици. Значи това мисля, че щом експертите не могат да кажат какво би могло да стане при, да кажем, пробив в системата за сигурност на депото, и аз едва ли бих могъл да кажа, след като не съм такъв експерт, но моите предположения са, че това би довело най-малкото до замърсяване на водата на река Искър и най-малкото до замърсяване на въздуха на град Самоков. С непредвидими последици, както казват експертите. Да, и вече паралелно можем да си говорим и за болести спрямо хората, защото имаме други такива примери. Сега обаче, общо мисля, че около 16 депа трябва да се изградят точно по оперативна програма Околна среда. Смятате ли, че се предприемат такива действия само и само с цел освояване на едни европейски пари, без да се обръща внимание нито на мнението на хората, нито на околната среда? Защото имаме наистина много примери за немарливо отношение към околната среда. Не само от страна на сметища. Ето, видяхме какво се случва и с АЕЦ Козлодуй и радиоактивните отпадъци там. Просто е широк глобален проблема. За съжаление, сте права. Впечатлението, което остава у нас е,
че единствената цел, която се преследва, е да бъдат усвоени средствата, предвидени по оперативните програми. За съжаление, усвояването на евросредства се поставя като цел номер 1, а здравето и живота на хората остават на някое следващо място. Не мога да го твърдя със сигурност, разбира се, но впечатлението, което остава у нас, е точно това. И понеже се смениха редица министри на околната среда и водите, от някои от тях получихте ли съдействие в някаква степен или всички строго, стриктно се доверяват на експертите и институциите и си затварят очите за гражданското мнение? Защото в крайна сметка една среща с граждани не решава проблема. В интерес на истината те винаги са се криели зад експертното становище. Никой министър не си е позволявал да каже нещо различно от това, което са казали експертите в кавички. Така беше и преди, така и сега. Дори и при все, че могат да се манипулират резултатите, както ние виждаме. Аз тук се сещам да направя един паралел. Ние преди това с вас си поговорихме, че в Джерман също едно такова депо се изгради. Хората дори там построиха параклис на мястото с надеждата, че няма да го изградят това депо, че няма да се стигне до такова решение. На какъв принцип, нека да кажем, се избират тези места? Нещо скрито да търсим ли? Да, принципът и за нас остава неясен, защото, както казах, през 2010 година, след като имаше вече избрана площадка за депото, изведнъж тя беше променена. И това създава много силно усещане за нещо скрито. Допълнително към тези наши съмнения бих добавил, че и това е факт, че преди да бъде избрана тази площадка, на това място е имало учредена концесия за проучване и добив на инертни материали или строителни материали, която е била учредена на Главболгарстрой АД, които внезапно се отказват сами от учредената концесия, като по този начин премахват всички пречки да бъде изградено депо на това място. И това създава у нас много силното съмнение, че този хълм, на който ще се изгражда депото, всъщност съдържа много ценни строителни материали, които строителят, който и да е той, би получил на практика безплатно. Дори би му било платено за това, че той изгражда депото. Тоест, ползата му би била двойна. Благодаря ви за това гостуване, господин Хаджийски. Пожелавам ви успех в начинанията от тук насетне и разбира се, ще си съдействаме. Ако има нужда, разбира се, винаги може да се обръщате към телевизия Алфа. Сега, уважаеми зрители, ние